Днес ще правим картофи с бешамел и прас. Първо нарязваме праза. И сега ще го задушим. Тигана. Слагаме му и малко солчица. Праза вече е омекнал, сега ще го оставим на една страна. Сега ще си направим бешамеловия сос. Слагаме маслото, слагаме и брашното. Сега си добавяме и пресното мляко и бъркаме. Сол, черен пипер, една чайна лъжичка горчица, готварска сметана към соса. Бешамеловия сос е готов. Сега си намазваме тавичката с масло. И сега почваме да си редим картофките и така. Слагаме от праза. Слагаме и сос бешамел. И пак редим отгоре картофи. Сега вече слагаме останалия прас. Пак сос бешамел. Редим последен ред картофи. И заливаме с останалия сос бешамел. Сега ги покриваме с фолио и ги слагаме във формата. Сега сваляме фолиото, поръсваме картофите с настърган чедър и кашкавал. Много вкусно!